Живота беше игра, сега не е така, както в онези времена. Въпреки това, аз си спомням добре, бяхме всички заедно. Помня как играехме всички всеки ден. Така започна историята на един камен. Сякаш беше вчера. Бяхме много малки и винаги бесявахме своите майки. Нямаше по-беден от мене в квартала, но сега е малко по-различно от тогава. Какво става, а? Времената бяха тежки, гледахме момчетата с кинти и скъпи трешки. Разказвахме си спешки в махалата и крадяхме дъвки от кафявата барака. Пораснахме малко с изминалите дни, хващахме циците на пичките, когато се стъмни. Драмата идваше с другите, по-големите, взимаха ни парите и създаваха проблемите. Ето ме сега, точно срещу теб, лошите неща ме правят по-добър човек. Бяхме деца, живота беше игра, сега не е така, както в онези времена. Въпреки това, аз си спомням добре, бяхме всички заедно. Когато се върна малко по-назад, в онези дни виждам аз момчето, което правеше бели. Аз бях човек без граници, никога ограничен. Живота беше весел за кварталния камен. Небето беше граница, аз вярвах в това. Малките хора се радваха на малките неща. Гледах как минаваха пред блока с колите. Големите аз бях до тях, но в мечтите знаех си, че някой ден ще мога аз да се изправя и да кажа всичко мога да направя. Не съм и вярвал, че ще стигна чак до тук. Аз мечтаях за това, а те ме мислеха за луд. Това е за всички мои хора, които са до мен, които когато правят простоти са с мен. Всичките пари и ролекси не струват нищо пред това, което направи за нас Мишо. Бяхме деца, живота беше игра, сега не е така, както в онези времена. Въпреки това, аз си спомням добре, бяхме всички заедно. Нищо не беше наред, но добрите дни бяха малко по-напред. Нищо не беше наред, но добрите дни бяха малко по-напред. Спомням си момента, когато бях дете. Обикновено момче с опузени колене. Стоях пред блока и си мечтаех да съм добър герой, когато си играех. Бях дете през времето, когато шоколад и кола бяха по-скъпи от злато. Събирахме се всички на големи банди, не се подчинявахме на родителски команди. Спомням си, когато имаше режим на тока, чудехме се защо е тъмно пак пред блока. Баща ми имаше жигула комби, бачкаше до късно, връщаше се като зомби. Киндите в семейството бяха дефицит, майка ми трепереше да не стана бандит. Но живота е такъв, ситуацията е такава, а аз израснах такъв в тая държава. Бяхме деца, живота беше игра,